И здравейте! В днешното видео ще играем в моя Minecraft Hardcore Survival. Аз съм го започнал по-малко. Буквално нищо не съм правил в него. Но преди да правим каквото и да е, искам да се абонирате за моя канал, да ме последвате, да харесате видеото. Име Pixelstorm. Така, нека да се започне. Сега, идеята ми е, извинете първо да заредим. Така, идеята ми е да правя много емералди и да трейдвам с такива, които дават брони и просто без да варя пещерите, за да не пукна, да се трейдвам с такива за брони. Но, сега искам, понеже аз съм билдър, искам да направя едно корабче, точно ето тук, едно малко, едно миниатюрно, ще има снимка на екрана. Така. Сега, трябва да вземем един крафтинг тейбъл и нещо малко ще направим. Нито имам вълна за знамена, нито нищо. Просто корабче, но колкото да има билд във водата. Сега, така. Правим така и то... Но неща не ни трябва да разни работи. Долу ще бъде тук. Тей. Така и... Не така наоборот. Всъщност... Да, така е добре. Така. Долу това да е корабчето. Аз ви казвам маничко така. Също малко всъщност само ще го удължа така. Да, насам. Да, тук вече е по-добре. Сега тук може да сложим... Не, също ще бъде така. И няма да стане много готино. Всъщност няма да е с логове. Чакай. Ще сложа фенсове по-скоро. Няма да са логове. Фенсовете ще станат по-готини и ще има повече като място. Няма да видим как ще стане. Те вече по-добре тук доста. Обаче тук не ми харесва как ще го оправя много. Сега. Защо да правя пръчка, както съм направена? Ето така вече е по-добре. Сега за отпред имам идея как ще изглежда. То няма да е много зле, надявам се. Да видим. Значи ще сложим така. И тук така. И тъй като... Да, не е много зле, всъщност само... Ей така. По-добре. Или... Всъщност... Вече става като хората. Тук ще има едно знаме едни фенсова нагоре. Едно знаме. И тук ще е корабчета горе-долу. Но ще направя, за да може да се минава покрай самото знаме, защото иначе ще пречи. Ще направя трите огради ще ви сложа. Так. И ето така. За да може да се минава време. Разбрахте идеята, надявам се. Ще дьогаме. Вече е тук, но е ти нагоре. То много горе, но няма какво да се слага на един кораб.
Тей. Както казах, това е миниатюрно корабче, даже това ще го махна. Отвън ще вземем моите добри овце, които са само горе-долу 3. И червен цвет на перфект. Так. Сега да му стрижим вълната. О, вау, ти беше бързо. Айде, сама. Това беше анонима. Всички са въобще за мен да излизат. Значи. Та-да! Нищо не е ставало. Так. Готово. И то взех 4 вълна, аз мислях добре, значи 2 ще отлетим. Ще направим едни фейсове, но според да спи, за да не умра аз и селените, естествено. Абонирайте се за епизод 2. Пишете в коментарите какви билдове да правим все още. И да, харесайте видеото. Добре ви да кажа. Правим още фейсгейтове. И това трябва да сложа ни вратички, защото ако някой паде в кораба малко, как се качи после. Но да измислена работа. Няма да е кой знае какво знаме. Така. Всички са. Така. Ще добре просто. Това по-добре няма на къде. Ще го оправя по-нататък, но няма да е сега. По-скоро. Нямам достатъчно вълна, нито червен цвет. Да си корабче. Направим табелки да си има. Едно яйце. Не знам защо не ги дигна, не съм ги го обрала аз. Сега правим така. Така. Но вече има малък билд. Хубав, но малък. Имам идеи за още, но за билдовете ми трябва камък и дърво. Горе-долу половин стак дърво и стак камък. На страна билдовете. Първо аз да се развия, билдовете ще почакат малко. Сега имам идеята, както ви казах в началото, да трейдвам с пръчки за емералди и да направя такова, където по-бързо печеш рудите и да направя такъв дето е с такава професия и да трейдвам с емералди за него, за брони. Ето пък точно няма точно офертата, която искам аз. Повече. Сега вземем. Този камък би трябвало да има всъщност в честовете, но не съм на 100% убеден. И ще взема така време. Никога не е излишно. Готово. Сега слагаме го в печката. Не. Чакай, за да се сложа за сипче. Ама, излез, не мога да си. Да си. Да си отварям чуждо. Сега да си нахраним животните. И така. Кога сте тривци? Още не остане. Сега. Чакайте си ми за поръчката да ви радя. Арио!
Добре, тъско кошко, ако не успея. Не знам. Успя. Сега. Пак е порасна с руки. Сега вземе още, никога не излиша. Стапингите също. Както и камъка. А тук как се правиш точно? Трябва да излезе рецепта. Ма не съм много убеден. То май беше с 2 пъти изпечен такъв камък. Я да тествам. Аха. Мисля, че се правиш с 3 долу. И... Значи с 3 долу. Уха, петаран. Къде да го взема, аз не ми се върните, защото ако умра, чисъл съм го търсил, мале. Споко съм да го търся търсил. Това не ще се вари, ще се премина. Друг вариант аз не виждам. Станарам ферма, ама нито има материали за хлопа или пистани. Пистани не. Там хопър и т.н. Аз нито материали за торчване нямам. Еми, тая къща бум и я няма. Ще скипна, ще изрежа по-скоро тази част, която делитвам цялата къща. Защото наклонно се гледам. И къщата след много време по-скоро я махна.
Много се радвам за това. Слагам така 2 торча. И няма да се върви сега в мините. Може би в мините ще се върви извън кабел. Сега, може би последното нещо, което мисля да направя е просто сигурно макети, обаче мисля едно малко пристанище. Мисля просто пристанище да е тук да се сложи едно дърво, да го обеля с брадвата и да сложи някакви градки, да стане някакво да може да минаваш и те просто да вървиш. Може да не ми стигне дървото, но да поне да бъде красиво сега. Взимаме дървото от това, което взе цялата къща, която нарочно ми скипна, защото кой му се гледа. Как с някаква събара къща. Обаче ще направя така. Дано да се получи хубаво. Не съм много убеден. Не, че не съм убеден. То дървото. Не, че не съм убеден. То съм сигурен, че през дървото ще няма да ми стигне. Как така? Чакто цялото трябва железооборудие за дървото. Аз доста надалеч съм стигнал всъщност. Не трябваше за какво ми толкова надалеч. Долу. Тук всъщност еки само ще сложите, да. Така е идеално, хорошо. Толкова няма на къде. Так. Готово. Сега само правим и така кръц. Айде, готово е малкото пристанище. Лично на мен не харесва. Даже и малко са направени. Обаче трябва да спя. Защото някой крипър само или скелет. Мале, някой зомби. Не. По-добре не. Не му избуха от нищо. То мисля това да е крат на епизода, честно казвам. Не беше от най-дългите епизоди. Но нямам идеи в момента много. Така че пишете. Абонирайте се. И аз мисля да ви казвам едно